Да дойдем на другата тема. Другата тема за захранването, да. Как, нали, се внушава колко сложно е захранването, как те е една много важна част от гладолечението. И ако нещо сбъркаме... Отива целият пост на кино. Отива целият пост на кино, обаче никой в тия си твърдения не обяснява механизмите, по което ще стане това нещо. Ето, при пост да кажем, казах, лечението как става. Спираме храната, организма се енергизира от резервите, почва вътрешния синтез на някой, азота се освоява, това го пропусна да го кажа от въздуха повече. Водата, която приемаме чрез въздуха, вътрешния синтез заработва, понеже когато ние потискаме с някакви храни отвънка, нали, органите и жлезите, те се длъжни тях, организма тях да преработи. И у нея жлези, те се почиват, защото дошло е отвън, закони. Вътрешния синтез заработва на друго ниво. Активира се автолизата, тръгват си имуноклетките, които си ги имаме във всеки организъм, фагоцитни клетки, лимфоцити, телимфоцити, там са всичките им наименования описани са. Започват разграждането на клетките, започват обучението на имуноклетките, тогава имат свободно време имуноклетките, защото нали, те се преминават обучение, нали, да откриват чуждите тела, да ги сравняват с наличните в нашия организъм, за да може да ги разпознават бързо. Ние докато ги активираме тях с храната, ги затормозяваме, те нямат това време. Ето те едно, че имат време да се отпочинат, да рециклират организма, имат време и за обучение в един следващ период да бъдат по-ефективни. Апоптозата, разграждането, след това стволовите клетки, съборили сме стената, направили сме новата стена. И как примерно едно, както го наричат неправилно захранване, ще ги върне тия моя бъбречен камък, примерно. Аре някой ще ми каже, това е следствието. Ми хубаво следствие, следствие, ама отстранил сме едно хубаво следствие. Отделените през езика токсини, по какъв начин само с 2-3 дни неправилно захранване, те ще се развали. Кой процес се развали от това неправилно захранване? Как захранват животните, да се обърнем към тях? Правят го специално с сокове и с портокали, и без тях животните умират. И ако не си направят клизма, няма да им тръгне перисталтиката. Това ли е? Няма страшно в тая работа. Разбира се, има и недопустими неща сега. Човек като нормално е, значи има неща, с които можем да си усложним положението, но можем да го да си помагаме. Ако се храним неправилно, първо, организма често не подава сигнали за това нещо. Един от тези сигнали, особено ако поста е дълъг, нека да ги разделим така нещата. Примерно за храмане, когато е до няколко дни, до ацидозната криза, да го кажем в един и другия случай, сух и воден пост, никакъв проблем. Никакъв проблем, защото средата не е толкова променена в организма, не са активирани лечебни някакви кризи в организма, за които да е нужна жизнена енергия, да не му се намисляме в процесите. Човек захрама много лесно, няма нужда от нещо специфично. Според изследователите, тънкият момент е в средните постове, когато има някакви лечебни кризи, активирани са лечебни процеси, в същото време те още не са довършени. Чака се втора лечебна криза, примерно, или тая втора лечебна криза, тя е още в начален стадиите, да се каже, още ние симптома не сме го почувствали. Тогава е сложно за захранване и аз чак тук скоро време си подредих мозайката и за моя случай, когато изхвърлих бъбречен камък. Аз всъщност не съм послушал организма си. Сега ще го обясня защо. Тогава бях направил 5 дни, когато правихме първото интервю, мисля, че беше след него случай. 5 дни воден пост и 2 дни сух пост. Един в началото, мисля, че един в край. Няма значение как е било. После ми се подрежда мозайката, че... Но аз мисля, че просто така ми се случва. Не ги знае толкова добре нещата. Аз действително не си имал апетит за хранене.
Но понеже си бях казал, аз се създавам, когато се правя настройките, така и програмата, нали, аз се създавам, казвам си колко дни максимум ще пости. От друга страна, знаеш, примерно, ако имам лечебна криза, не трябва да се прекъсне поста по време на лечебна криза. Но в случая аз нямах проявена лечебна криза, но следващия момент, че нямам апетит. Значи аз започнах примерно да пия вода. Би трябвало вече, когато поема някаква храна, апетитът идва сяденето, да ми се отваря повече апетит. Аз сядох там, не си спомнях какви неща. Първия път след йога някакви ядки, едно от друго. След това си спомнях школа в Фантастико, не ми харесаха плодовете, соковите не ми се видяха свежи. Казвам се във фирмата, че хапна ябълка, знам, че имам хубави ябълки. Те миришат наприятно. От тем обаче не ми се иде и ябълка. Аз тия сигнали на организма си съм ги пропуснал. Със сегашното разбиране аз щях да продължа поста. Но тогава аз продължих да захранвам. То не ми се иде, поне не ми се иде, захранвам малко. Малко маслинка, вечерта някакъв зеленчуков бульон. Хоп, на втория ден от захранването криза. И аз си казвам, почна тук някаква криза, но то организма не е разбрал, нали, така, че ще захранвам. Искам да го стопирам този процес, защото аз съм направил толкова дни пост. И почвам да слагам още храна. Обаче се усетих на втория ден. Другия ден още. След кризата на другия ден минах на воден пост, защото разбрах и поправих си грешката, но ето с липсата на опит тогава допуснах това нещо, не се съобразих. Тоест, когато сме направили един такъв по-дълъг пост, не трябва да слушаме организма си. Тогава захранването е по-трудно, защото нямаме ясните сигнали от организма, от какво имаме нужда, от какво имаме потребност. И следователите казват, че ако направим пълен курс на гладолечение, т.е. изкореним болестта, възвърни се желанието за храна, истинския глад, нали, изчисти се езика. Имам познати, които са го постигали това нещо и те са ме споделили също. Тогава едно, че организма вече жизнената енергия си е свършила работа. Тя е свободна. Може да се насочи спокойно към храносмилането. Организмът е чист. И самите човек има желание за храна, рецепторите са изчистени и нещата тогава никой не може да каже на този човек, че за него е най-правилно това нещо или онова нещо, защото организма подава сигнал от какво има нужда човек. Най-добре да си послуша организма тогава. Но да вземем сега по-тежкия случай, когато, примерно, тия сигнали липсват. Ние не сме наясно. Хубаво да съставим един списък от кои храни, примерно. Обикновено те пак не се приискват някакви храни. Това, което е важно, примерно да знаем кои храни най-тежко се понасят от организма. Защото при едно такова лечение, лечителите изтъкват следния момент, че освен, че ние, примерно, трябва да имаме сили за провеждане на самото лечение. Нали? Трябва да имаме сили след това за възстановяване. Mm-hmm. И това, което човек няма енергия първите 2-3 дни, примерно, докато се пренастроя организма, също може да се случи човек, когато почне да се захранва. Там трябва да бъде внимателен, защото също може да няма енергия, защото пак, докато минем на въглехидратна храна, киселинността се сменя. Това е опасното. Какво може да се случи? Откъде може да изходим? Примерно за захранването, какво да направим? От целите, които си поставяме. Един лечител си е поставил цел, нали, да доведе болния до излекуване, да има максимален ефект. Затова той, примерно, може да подходи според състоянието на болния. С някаква много лека храна, постепенно във времето, за да удължи този период, в който организма продължава да чисти. Нали? За да удължи периода на разграждане на болните тъкани. Тоест, за да удължи процеса на рушение, така да го кажем, на старото. Но ако един процес е доведен до край, тогава няма нужда от сокове, защото старото е разрушено, апетитът се е възвърнал. Значи имаме цел тук да
се върнем по най-краткия начин към обичайното си хранене, защото след това по време на хранене пък не трябват градивните елементи, за да изградят разрушеното. Не енергията, говорим чисто за градивни елементи. И тогава и се случват нещата по-бързо. Тоест, каква цел си поставяме? Аз може, примерно, съм в някаква каскадна схема или профилактично гладуване, или да съм профилактичен пост си прави човек, али да не използваме тая дума, но навици, нали? Стремим се да ги отстраняваме. Така че, ако е в някакъв пост, примерно каскаден пост или фракционно въздържане от храна, фракционен пост, т.е. той е период, ние сме го разбили на определени части. Ако аз отпоствам или захранвам, другия термин, между две части от фракционен пост, значи съвсем други храни трябва да приемам, които с тях, те ще ми помогнат да се изпълня тая цел. Общо заето, според мен на изследователи, 7 дни пост са напълно, 7 дни захранване са напълно достатъчно време за възстановяване на нормалните функции на организма, за пренастройка към храненето. И в такъв случай, както одеве споменахме за тези храни, които са най-трудоемки за обработка от организма, от естествените храни, тия, които се срещат в природата, да кажем, най-трудни са, кажем, месото, белтъчинната храна. Виждаме, че и бебета, последното нещо, което се дава на бебетата са, нали, тези храни. Изхождаме от това, че те са тежки храни, значи трябва да ги отбягваме. Иначе, ясно, че в тая категория трябва да забранени храни, примерно, би трябвало да попаднат всички хранителни продукти, които са обработени, които са отдалечени от естествения свят, било чрез термична обработка, било чрез концентрация, рафиниране там и всякакви процеси. Тоест, изключваме ги тях. Според целите, казахме, едното нещо, което трябва да се съобразим според целите, които си поставяме, другото нещо, каква потребност има организма. Да кажем, общия случай, гледаме, че примерно прекъсвам, искам да се възстановя нормалното хранене. Нямам лечебна криза в момента. Ако имам, продължавам поста. Ако нямам, искам да захранвам. Но, както в най-честия случай, профилактично, примерно, се прави някакво въздържане, 5-7 дни сух пост, да кажем. И си поставям цел да се възвърна режима на хранене. В този момент, който прекъсвам поста, средата в организма е най-подходяща за метаболизиране на кое? На мазнините. Кръвта е кисела. Значи нормално е да извървим обратния път от мазнини към въглехидрати постепенно. Тоест първоначално да преобладават мазнините, но не е зехтин, не е рафинирани мазнини, а в естествения вид това, което е примерно маслини, авокадо. Могат да се обесолят, нали, маслините. И ниско въглехидратни продукти, защото казват, че панкреаса е една инертна жлеза, нали, за да произвежда, за да се събуди. Тя им трябва повече време. И постепенно, намаляйки мазнините, мазнините от друга страна, те дават ситост на човек. Чрез тях той няма, едно, че се обработват ефективност, едно, че бъде ще има енергията, защото средата е така в организма, дава ти ситус и по този начин се предпази, по този начин човек може да се предпази от вълчи апетит. Да кажем, салата богата на фибри, защото че не трябва фибри да изчистят лигавиците от червата. Сезонна салата, зеленчуко, отваряме си, гледаме, изслушаме организма, гледаме кое не харесва. И когато сме изключили вредните храни, оттам нататък няма как да сбъркам. Вземаме сезонна салата, нисковъглехидратна. Примерно, фибрите са метла за организма. Фибрите трябва да активират моториката.
Ако примерно ползваме сокове, какво правим с тия сокове? Трябва да правим клизми. Нямаме фибри. Ще трябва да правим като Малахов клизми, защото той казва зеленчукови сокови първите дни и мед дори. Как мед? Висок гликемичен индекс. Абсолютно противопоказно в такива плодове. Абсолютно противопоказно. Сушени плодове можете... Плодовете по принцип няма. Те ако се накиснат... Ако се накиснат, след това да се ползва, защото нали, да не са сухи. Примерно сушените сливи казват, че много добре помагат на перисталтиката. Извървяваме го този път. Каквото ни подсказва организма? Галина Шаталова. На първо хранене, на пациенти, след мозъчна операция, там най-много смъртните случаи възникват заради това, че след операциите, когато почнат да ги захранват болните. Тогава. Явно се отдърпва жизнената енергия, стават някакви хематоми. Е много важно, тя е забелязала за храненето. На първо хранене на човек претърпял така операция, дава ядки, примерно. Ядките имат мазнини, нали? Имат всичко. Но в целостта, която го дава природата, те нямат висок гликемичен индекс. Да. Може би тогава е добра идея да се накисват ядките. По-добре ще бъде, ако се накиснат. Защото ще отпаднат инхибиторите. Но от друга страна път не се знае. Те са естествени инхибитори, те организма ще ги преработи. Да, в чирокоите няма и толкова инхибитори. Да, в чирокоите няма и толкова инхибитори. Но тогава пък, примерно, ако ги ползвам, аз орех и не ги накисвам, когато се захранвам. Само ги дъвча хубаво. Нали? Или по-добре те да се хидратират от слюнката, защото така се получава информацията, нали, към организма, какво ни предстои, подготвят се всички жлези. И със сигурност дъвченето няма кой да го замени. Дъвченето няма кой да го замени и за захранването, аз искам да го намеся в темата, нали, когато стигнем до момента за вълчия апетит, нали, сега сме на храните. Значи, ето, става и със ядки. Където чети това в групата, значи случая на Малахов, 7 дни, сокови там, където се каза както ще получем до 7 и на 7 ден има проблеми, до тогава е ял плодове и на сокови е бил. Да. Значи това говори, че честа употреба на клизми говори до такива проблеми, нали? Да. Не при всеки се случи, нали? Но ето го обратния случай, на Суворен случая, който описах в книгата. Човека, който още първият ден изяжда едно огромно количество храна, огромно, той прияжда. Буквално, защото и ядки, и форми, и какво ли не беше. Обаче, никакъв проблем. И Суворен дига ръце и казва, победителите не ги сърят. Значи, това е било по-правилно. Няма никакъв дискомфорт човек. Става му тежко. Аз съм забелязал, ако приям, то още и с водата се усеща. След сух пост, ако човека наблюдателен, примерно след 5-7-9 дневен пост, ако започне да пие вода, то усеща как водата дърпа енергия, за да се филтрира. Ако не казваме пряжене, но може да имаме и препиване. Ако човек изведнъж сипе 2 литра вода, защото е прижадняла, не е пи по-малко, значи тук е много важен е момента да вкарваме храна с малки дози, да не се нахвърляме като невидели. Защото то, като се отвори апетита, всичко е много вкусно, много си е вкусно. Да използваме всякакви психологически трикови. Ето, примерно, може човек да се сложи в по-малка чиния, да го направи така да изглежда повече, да отдели повече време на храната. Но то пък човек се дразни, бързо да яде. Аз да ти кажа, затова харесвам малко повече следобедно-вечерното захранване, отколкото сутрешното, понеже като се нахраня, нали това не за еднодневни, когато се нахраня следобед-вечер, то е последно хранене, след това си лягам и вече на другия ден следва ново. Да. Иначе от сутринта, ако почна, до вечерта може да съм погълнал много по-големи количества. Ами аз да ти кажа, аз на това застигнах и така, може би една година най-често се захранвам вечер при 5-7 дневни постове,
Нали, тридневни не ги броим. Тридневните обикновено на другия ден, за да използваме вечерта, примерно, да. Или еднодневните на другия ден, за да минат там 36-40 часа, защото е физиологична почивка. Но за многодневните това мисля, че е по-правилният вариант. Вечер. Значи, рано вечер, като казваме. Вечер, рано вечер. Защото ето ние през деня сме били на работа или на разходка или в градината, няма значение, или сме пътували някъде. Колко де ние сме заети мускулите, нали, физическа активност, имаме някаква умствена дейност, грижи, някакви тревоги, колко де вечер човек, прибирайки се в дома си, нали, всичко остава на заден план. Тая енергия, емоционална, мисловна и физическа, която хабим, нали, през деня, тя отпада вече. Човек се успокоя, може да си хапне спокойно, да отдели и повече време, да се легне след няколко часа, това нещо да се преработи спокойно, защото кръвта няма да се насочва към мозъка или към мускулите, да се стане, да се сработи перисталтиката, защото ще има време всичко да се отиде до червата по нормалния начин. Да се тръгнат нещата и го предпочитам. Някой казва, ама да, ама ще загубя една нощ, ако го направя до сутринта. Еми аз пък, примерно, казвам, добре, ако го направя сутринта, да го направя до вечерта, печеля още един ден. Нали? В края на края ще гледаме колко дни правим. Нали? Да. Когато си го правиш редовно, защото по тая логика, ако увеличава деня, дай да го направя вечерта, защото ще загубя един ден. Нали? На кой както ми е удобно. Да. Моето мнение е, че трябва вечер да се захранва. Даже има и при някои изследователи казват, че предълъг пост, в колкото часа последно се храня, не знам каква връзка правят. В толкова часа да сякаш организма по някакъв начин помни този час последно, когато се е хранил. Не знам, не зная логиката, не знае. Просто това съм забелязал. От друга страна, ако захранваме сутрин, знаеш, че сутрин е фазата на изчистване на организма. Да. Защо? Каква е логиката да захраним сутрин? Пак гледаме от някои изследователи, гледаме и клинични опити, примерно и пришелтен, че почва сутринта от 8 часа и там са в болнични заведения. Нали? Свързани са много хора. Не могат той да намери на всеки каквото му паства на начина на хранене, каквото му се иска да му организира, да му... Взема се някакъв компромисен вариант да пасва на всички. И той показва, че когато дори да не ти е най-приятното, когато е един природен продукт, няма проблем. Не. Просто не трябва да са сладки плодове. Не трябва да са сладки плодове също, защото много сладки плодове. Мед не трябва в никакъв случай, нали? Но много сладки плодове. Но кои са тия много сладки плодове, чак пък толкова да от тях да скочи кръвната захар, ти знаеш някакъв естествен? Не. Но общо взето, зеленчуците имат повече целулоза, затова предпочитам тях. Но мисля, че и с плодове да захрани човек, няма да те помага. Само като ги издъвчи добре. Но от друга страна, ние ще имаме нужда от повече минерали, микроелементи. А мисля, че зеленчуците са по-богати от плодовете. Плодовете имат повече даатни, повече захар, нали? Фруктоза. Но тая гледна точка, това, че не предстои да изграждаме, мисля, че и от това, че плодовете в този етап, те не могат да се метаболизират правилно, нали? Плодовата захар, нали? По-добре да се наблегне на зеленчуците, които на практика хората, които са пробвали, са видели, че е така. Вървим от мазнините, нисковъглехидратни зеленчуци, постепенно към растителни храни с по-висок гликемичен индекс и гликемичен товар съответно, докато постепенно се възвърнем начина на хранене. Няма нищо страшно. Симптоми на неправилно захранване. Първото нещо, ако нямаме апетит, не трябва да едем, казват, това е важно. Храната ни засяда, горчива ни, не ни е вкусна. Значи това не е нашата храна. Или в този момент също не трябва да захранваме. Пробваш 5-6 храни, не са ти вкусни. В такъв момент не си ял 7 дни, не си пил вода, пробваш някаква храна и не ти е вкусна, значи организма ти подсказва, както беше моя случай, не го разбрах тогава. Не дей, изчакай, нали? Да. Тогава по-хубаво пък човек да спре, да види, да изчака още ден.
Край на краища няма да умре от глад. Той ще се появи истинския глад. Щом не се е появил истинския глад, значи имаме все още сили, няма да се стигне до изгладняване. Но преди това да не пропусне много важното, да се изчисти, нали, налепа от останалия налеп, когато не сме стигнали до естествено изчистване на езика, да се отстрани налепа от езика, много лесно става с коричка, хляб и чес. Описано е в книгите, аз на мене не знам, Стефания, мисля, че ми беше подсказал за този момент. Чесън с коричка хляб, дъвче се много хубаво, изплюва се 1, 2, 3 пъти, докато езика светне, защото там са и рецепторите за вкусовите рецептори, да се подаде сигнал към мозъка, естествено да ги отворим, защото те до тогава са били използвани с обратна цел. Нали, аз предполагам, че там специално има връзка с тук от носоглътката, това, което нагоре в главата, това най-често се чисти чрез езика, другото остана. Това са мое предположение такива. А другото, изследователите и те не ги описват точно, къде казват по някакви канали, нали, организма използва тия канали по обратния начин, да чисти през ушите се чисти, през очите се чисти, нали. Но това е изхода, това е отделителното, нали, това е изход. Тялото се чисти и през ногтите. От всякъде и през кожата, нали. Но казахме, че най-интензивно. Така че първо да си почистим устата е много важно. И симптомите от там нататък, ако почне храната, сдъвкали сме я добре храната, нали. Уструнчали сме я добре, вкусна ни е храната. Малко вероятно е вече да заседне в хранопровода. Но ако има такива случаи на засядания, примерно, това също показва, че нещо грешим. Може би там грешката, аз предполагам, само за да заседне храна, че грешката е в недоброто ослюнчване, недоброто сдъвкване. Оттам нататък, ако имаме някакви спазми в стомаха, ако имаме повръщане, значи иска да я върне храната. Организмът пак казва, както при бременна жена, няма храни, сега искам да се почисти, искам да се довърша това, защото трябва да отгледаме хубаво здраво поколение. Нали? Ако имаме разстройство, това означава, че някакви, може и храната да не е качествена, да сме сдъвкали всичко, може да по принцип да е подходяща, но да е, ако е чиста храна, но прямо да съдържа някакви пестициди, някакви отрови, които организма бързо да ги разкара. Това е, че значи тая храна не е за нас. Пробваме нещо друго. И другото неправилно, което скоро се оказва, като симптом, който може да се появи от неправилно захранване, е оттоците. Защото ни толкова сме блокирали организма с храна, че той не нас мога да изхвърли отделените в междуклетъчното пространство токсини. Има и в физиологията, има и един документ, попълнен в групата опис. Защо така се получава, как от кръвта се освобождава, нали, вода, за да може да са тия токсини неизведени един вид, те да не станат много гъста, нали, гелообразна, нали, маса, а да са течна маса относително с достатъчно добра, за да могат да се изведат. И ако получим оттоци, това означава, че неправилно сме се захранили, защото вече чрез храната до толкова сме блокирали жизнената енергия, че организма не успява тези изведените токсини до момента да ги изведе навън. В такива случаи човек трябва да се върне към пост. Остави организма да разкара оттоците. Нищо страшно не е в тази работа. Да. Няма нещо чак толкова сложно. Специални захранвания. Лесно е. Ако това, което има в природата, аз това си мисля, ако това, което има в природата в момента, ние го вземем по начина, по който ни го дава природата, сдъвчам се го добре, вкусно ни е, значи е правилното. Ако не го желаем, а някой го е написал, че трябва с него да се захрана, значи не е нашето. Нещо сложно. Ако другия момент неправилно захранване, какво се получава обикновено, както дори и с водата може
Значи на човек му се преспива. При мен това се случва. Ако съм нямал много вкусно ми е... Приспива ми се. Дърпа ми просто шалтера организма всяка. Спира ти тока, образно казано. Заспивам непробудно. И се събуждаш нов човек. Събужда се, обаче нямам без никакви дискомфорти. Ако примерно в ежедневието съм приял, то ще ми тежко на другия ден още. Да. Но тогава поне вече всичко в организма е само за момента, защото енергията на друго място. Ако в момента приеде човек, просто спираме бързо тока, няма никакви повръщания, няма нищо, нито ми тежко в момента даже. То тогава с малко храна се прияжда фактически. Mm-hmm. Не да се тъпче човек вече да не може да понесе храната. Аз на семинара бях поставял и няколко въпроса, нали, по отношение на захранването, на които трябва да търсим отговори. Нали. Зависи кой, кога, къде, какво, как, колко му се дава. И насочвайки вниманието си към тия въпроси, вече не изплуват и отговорите за правилното захранване за нас. Защото кой съм аз, нали, колко дни съм постил, какво целя, нали, с поста, с какво ще захранвам, как, сутринта или вечерта или по обяд, нали. Минал ли съм тежка криза, 3-дневен ли ми е бил поста, 5-дневен ли, 9-дневен ли сух пост. И т.е. нататък. И когато на всички тия въпроси се напише отговорчета, нали, излизат нещата към кой продукт човек да постигне, но накрая ще изглежда трябва да се слушаме тялото. Но тялото, ето пак момента на слушането, модерно е да се казва аз се слушам тялото, но истинските сигнали са тогава, когато се появи истинския глад. До тогава може да е сигнал на зависимост. Както на един алкохолик сутринта тялото му иска за горка, нали? Идеш към бечурба. Значи, тук можем да кажем, че когато разумът и сърцето са в синхрон, успехът е сигурен, нали? На правилния път сме. Значи, в този етап, когато ние нямаме довършен процес на пост до поява на естествен глад, разумът трябва да работи наистина. Същевременно те сигналите отдолу не са за пренебрегване, нали, отвътре. Но разумът също трябва да работи. Защото ако се улисваме на апетита, ще приеде. Апетита. Може с малка лъжичка да се вземем и с малка величка да се храним в началото. Тогава със сигурност ние ще... повече пъти ще пресегнем, със сигурност ще дадем на организма много повече време за дъвчене. Ако дъвчем съзнателно, няма как да сгрешим в този случай. Няма да бълче апетит, няма така да не тормози толкова. Защото тогава се получава едно друго насищане на организма. Казват някои, че тогава примерно едното насищане на организма е, нали, напълнен стомаха, спри, бункера е препълнен, нали? Не вкарвай. Другия момент, когато чрез кръвта, чрез други хормони, примерно други сигнали, чрез нервната система, нали, защото има различни такова сега, постоянно изниква нова информация, кой хормон, нали, подава сигнал за ситост към организма, дали кръвната захар, дали други хормони има там, няма значение. Достига сигнал, защото вече тия вещества са постъпили в кръвта, достигнали са до клетките. Но за това нещо е необходимо време. Ето, затова тук трябва да намесим разума, както се казва в древни, нали, препоръки, да станем от масата глад. Нали? Да излезем на една разходка, да се намерим някой любимо за внимание. В един момент, ако с някой любим човек се срещнем или направим, или се занимаваме с някой хобби, ни бързо забравяме за глада. Да. И тогава вече се получат тия сигнали и ние с много по-малко храна ще сме се задоволили потребностите. И
следващия момент, че с още по-малко количество храна нашите потребности могат да се задоволят, ем да се чувстваме, нали, сити, задоволени, да не усещаме, нали, глад, желание, примерно, за още храна, с правилното дъвчене. Системата на Флетчер има и в книгата на Малахов, там по колко хапки, по колко време. Цялата работа, това ако броим, не става. Цялата работа, че храната се дъвче до тогава, докато спре да бъде вкусна. Е, ние ли пък това хубавото нещо? Ние вкусови рецептори нямаме в стомаха. Слагаме нещо, искаме да му се насладим. Що бързаме да го гълтаме? Механичният навик. Ако не бързаме да го гълтаме и дъвчем, имаме съзнанието да отделим достатъчно бързане, защото бързане. Пък има и доста храна, защото ако едем по-малко, както може би на всеки се е случило, като имаш по-малко количество, дъвчеш по-дълго време, защото по-малко ще изядеш. Примерно си в планината, имаш една ябълка, да. Няма да изядеш набързо. Ако си в града, имаш 4 ябълки. Ако се дъвче до това момент, тогава сега някой казват, мозъка получава един вид сигнал за вкусово насищане, защото тия вкусове, примерно, са енергия с определена вибрация. Според някои изследователи, ние с храната, нали, доставяме само градивни елементи и чисто енергийно не получаваме сила толкова, колкото емоционално задоволяваме някакви потребности. Сега, от друга страна има и хипотези, аз казвам, не знам кое е вярно, със сигурност не мога да кажа, че праната, примерно в храната, се усвоява, от храната праната се усвоява в устата. И затова, нали, тези, които поддържат тая теория, със сигурност предполагам и тук има още... Не. Но както и в много сфери на живота, нищо не е изчистено до край, така да се кажа, винаги се преоткриват нещата. Поддържане се на тая теория казва, че примерно... Ето го, живия пример. Сдъвкаш едно парче ябълка и получаваш сили. В същото време на тебе са ти, на организма са нужни часове, примерно докато тая храна премине през стомаха, тънките черва, черния дроб достигне до клетките, всички тия хиляди операции, които трябва да се извършат, за да може енергията ни, на практика енергията от приятата днес храна, ние разполагаме утре сутринта с нея. Но в момента, в който ние не сме гладни, сме били, нямаме сили, трябва да едем, да копаме се до някаква храна и получаваме така психическа сила, някакъв казват, нервна сила, жизнена сила, някаква.